Беновска пита. И започваме, уважаеми слушатели и зрители, с първия събеседник, госпожа Лиляна Павлова. Добър ден и заповядайте. Добре дошла. Настанете се. Министър за българското председателство на съвета на Европейския съюз 2018. Ще се уморим да го повтаряме това сигурно 6 месеца, но може би това е добрия ключ към продължаващото развитие на България. Но за това малко по-късно. Искам с няколко блица да ви почна. Предстои вот на недоверие, госпожо Павлова. Страх ли ви, че ще падне кабинет Борисов 3? Първо добър вечер на вас и на вашите зрители. Надявам се думата председателство да се запомни с позитивно, защото може би наистина ще повтаряме ежедневно в следващите 6 месеца, но пък се надявам, че това наистина ще ни донесе възможност ние да създадем усещането и самочувствието, от което вярвам, че имаме нужда като българи, за това, че България, освен че ще се чува името на България, ще се чува с добро, с уважение и ще успеем да постигнем това, към което сме дали своята заявка. Това да бъдем един достоен председател, не просто да приемем, да поемем и да сме едни бюрократи, чиновници или администратори на процеса, но да бъдем запомнени в историята с това, че сме балканско председателство. А пък... Ако обаче в този процес, имаме, в този момент... Имаме вотове на недоверие. Лично аз смятам, че това не е проява на добър вкус. Особено когато имаме вот на недоверие, приличаш по-скоро на пиар кампания, за да покаже така опозицията, че я има. В един доста бих казала... не подходящ за България момент. Защото много е важно, че всяка опозиция, и това е една абсолютно коректна, правилна парламентарна практика, вотовете на недоверие. Те са именно с тази цел. Или да едно правителство да получи своето недоверие, ако има подкрепа и ако то бърка в политиките, които провежда. Или ако е подадена политика, тя съответно с едни добри аргументи, да наречем, с конструктивна критика, да се каже кое е грешно като политика и тя да се промени. В нашия случай ние виждаме, че вота се прави заради вота, за цел да се дискредитира правителството с ясното съзнание, че той няма да мине и с видимо липсващи истински мотиви и аргументи, малко са на принципа на кьорфишека, защото те го подгряваха манджата, бих казала, 2 месеца, за да държат в публичното пространство тази тема. Една лъжа повторена 3 пъти, а тя се повтори 303 пъти, да не кажа с още колко нули, естествено се загнездява в съзнанието на всеки гражданин, на всеки българин, на всеки наш партньор. И такава беше реакцията. Но и не ми отговорихте пряко. Сега ще кажа, не е страх от вота изобщо. Не ви ли е страх? Няма да падне това правителство. Надявам се и вярвам, че всичко това ще бъде факт и то ще се види следващите дни. Колко са всъщност слаби аргументите, ако въобще има такива. Пак казвам, те са базирани, ако можем така да ги обобщим, са някакви спорадични изяви, публикации или просто опит за, нали ви казах, опит за очерняне и дискредитиране на правителството, което обаче, за съжаление, не знам дали си дават сметка нашата опозиция, че по този начин всъщност дискредитира България. България опитва се чрез някакви такива вътрешно, такива национални, да ги нарека, провокации, защото това е под някаква форма... Народопсихологически, може. Да въздействат и първо да отклонят общоевропейския дневен ред от дневния ред на обществото в България. Второ, пред партньорите ни в Европа не стои добре. Добре, но няма ли корупция в България, госпожо Павлова? Корупция има и в България, и във всяка една от държавите в Европейския съюз и не сам. За съжаление, корупцията я има навсякъде. Това е феномен, който никой не е намерил ключа или рецептата, по който да бъде преодолян. Важно е обаче да кажем, че корупцията, освен това, тя е преди всичко усещане за справедливост или липса на справедливост. Корупцията, освен като усещане, е нещо, с което ние всички сме призовани да се бъдем. Това не е ангажимент единствено и само да кажем на правителството. Това сме всички, ние гражданите. БСП ви обвиняват, че вие се възползвате сега от корупционните методи и раздавате на своите приближените, не на чуждите, не на БСП, а на гербаджи, постове, позиции, обществени поръчки,
всички екстри за партията. Това сигурно така като заговорене звучи купешко, но няма факти и аргументи все пак в тази посока, които да го доказват по някакъв ясен и категоричен начин. За всеки един случай, вие много добре знаете, именно за разлика от БСП, ГЕРБ, когато има съмнения, към който и да е, независимо дали е кмет, общински съветник или депутат, се взимат незабавно действия, защото в крайна сметка това е една голяма партия, много хора има в нея, винаги може да се случи някакъв конкретен проблем. Винаги се взимат мерки. Провокирате ме да ви задаме един страхотен въпрос. А докато те виждаме, че не правят нищо. Те само издават присъди, както се казва, и за очернят, и заклеймяват някого. Слагат и лепат етикети, без да има някакво конкретно доказателство. И всичко е с цел маскаряване и дискредитиране. Накрая си дискредитират държавата. Казвате, че като има в ГЕРБ съмнение за нещо, за някого, се предприемат действия той да бъде... Съответно, ето виждате, имаме подали са. Едни подават оставка, други се оттеглят. Или замразен, да го кажем, за момента, докато се изяснят въпросите. Нали така? Да. Добре, сещам се за най-малко два случая. Ще спомена единия. Те са в ръководството, висшето ръководство на БСП. Корнелия Нинова, знаете, че политолога Антон Тодоров се занимава системно с разследване на нейните приватизационни сделки, приватизаторски умения, действия и така нататък. Няма да влизам сега в детайлите на това, което Антон Тодоров изнася Корнелия Нинова, но е ли Корнелия Нинова, би ли трябвало Корнелия Нинова да бъде под съмнение от своите членове и колеги в ръководството и или да бъде замразено до изясняване на въпроса, или сама да се отстрани. Как мислите вие? Това е въпрос на... Ако беше в ГЕРБ... Тяхно решение, тяхната съвест и начина, по който една или друга политическа формация предприема действия, дали е срещу народен представител, своя лидер, председател, зам-председатели. Това е стил на работа и стил на управление. Нещото се поставихте, казахте, когато има съмнение в ГЕРБ. Показвам разликата. При тях... Ако беше в ГЕРБ Корнелия Нинова с тези приватизационни съмнения, щеше ли да продължи да е лидер? Според мен не, но все пак не мога да кажа. За втория случай няма да говоря, може би всички се сещат. И той ще излезе на бял свят. Той не се отнася до Корнелия Нинова. Рано или късно истината винаги излиза на бял свят. Въпросът е и да не сме и късопаметни, защото ако погледнем историята 25 години на прехода, благодарение на действия или бездействия, в тези години назад, започвайки именно от времето на приватизацията, времето, когато държавата се разграбваше, тогава не беше ГЕРБ на власт, тогава ГЕРБ не съществуваше. И всички, надявам се, добре си спомняме какво се случи в държавата и от кога е лепна този етикет на нашата държава. Опитваме се, всички работим в посока. Имаме още какво да направим, не сме идеални. Но пък вярвам, но и това е оценката. Затова ви казвам, че вярвам, че сме в правилната посока. Не защото ми се иска само да е така. Независимо, че след като усещането на хората е, че има проблем и той трябва да се реши. Да, всички сме призовани и трябва да работим по това. Но оценката, която получаваме от партньорите ни отвън и то от силните лидери на деня, каквато е канцлера Меркел при посещението си вчера, каквито са всичките големите европейски лидери, които бяха само преди седмица в България, това ми дава така увереността и спокойствието да мислим, че работим в правилната посока още и да положим повече усилия. Още малко ще ви задържа извън европейското председателство и лидерите, които бяха тук и които ще бъдат. Антикорупционният закон, който приехте, независимо от това, че президента Радев, който ще навърши една година от встъпването си в длъжност, ефективна мярка ли ще бъде в борбата с корупцията? Знаете ли, един... Или както ви обвинява, че искате да го префризирате от време на време? Вижте, един закон сам по себе си няма със сигурност да реши като с магическа пръчка проблема. Целта обаче на този закон беше да обедини, защото в темата за и действията против корупцията, като мерки, те са в много множество закони. Идеята беше да конкретизираме и да обединим тези усилия в един закон, в този орган, който да може да координира един вид, да обобщи всичко това, което се случва, за да не е на парче и за да може информацията
информацията между отделните служби и институции всъщност да се обобщава, да я има навсякъде и много по-лесно да работят органите, които са призовани в това, защото ние тук имаме и изпълнителна власт, и съдебна система. Това не е нещо, което може да или е отговорно само на една институция или на едно правителство. Това е на един много по-широк спектър и всички го знаем това. Добре, ще го видим това времето, как ще се развие. Във времето аз мятам, че всеки един закон най-важно е как го прилагаш. Първо да се прилага качествено, да се види при начина на неговото прилагане всъщност дали той дава добри ефект, а и с помощта, която вчера канцлера Меркел, която ще получим от Германия в тази посока, вярвам, че ако там, ако има какво да се прецизира... Говорите за логистичната помощ, тя не е само логистична, ще получим това по отношение на реформата в съдебната система. Точно така. Те също да дойдат със своя страничен поглед, но и опит, за да ни помогнат при прилагането на закона, защото то не е само като закон. Важно е прилагането на органите, които трябва да го прилагат, да се окаже необходимата помощ и съдействие, за да можем всъщност да продължим посоката. Добре. Важното е, че тя е оценена като вярната. Дано да е така. Чухме позицията ви за БСП и политиката, която води, и предстоящата ви оценка за искания от БСП вот на недоверие. Няколко изречения да ми кажете за ДПС. Те отказаха да бъдат партньори във вота на доверие на БСП като съвносители, но си запазиха правото и даже днес по неделя 150 техният заместник-председател Ахмед Ахмедов каза, че искат демонтаж ДПС на това правителство и съставяне на нов програмен кабинет. И продължи да развива тезата на ДПС, че патриотите трябва да бъдат отстранени от властта. Какво ще се случи? Тезата на ДПС, тя е от самото начало на съставянето на този кабинет, кабинета Борисов 3, е ясна. Те не приемат коалиционния партньор и политиките, които коалиционния партньор като такъв има в своята програма, предизборна или последваща. Но това в крайна сметка е правото на всяка една партия в опозиция да има мнение, да си отстоява своето мнение. Нали, това е демокрацията и за това сме различни, за това имаме толкова много партии, включително парламентарно представяне. Да не пропускаме това, което каза почетният председател на ДПС Ахмед Доган около нова година. Той даде много ясна оценка, че няма алтернатива в момента на управлението, което е оценка, сякаш че все пак политиките ръка, и програмата ни управленската е правилна. Да, сякаш протегна ръка на ГЕРБ, но не подаде рамо, на което да се опрете. Тоест, как схващате на ДПС позицията по отношение на ГЕРБ? Специално не по отношение на коалицията на ГЕРБ, с патриотите. Да. Те имат, бих казала, по-скоро негативна оценка за коалиционния партньор, но политиките, които са заложени в управленската програма на правителството на ГЕРБ, ние виждаме, че една част от тези политики, те са проевропейски политики, те съвпадат, защото и включително и в Европейския парламент, както видяхме миналата седмица при изслушването на министър-председателя, либералите дават своята подкрепа, защото нормално и либералите, и Европейската народна партия има в голяма степен политики, свързани с Европейския социален стълб, с бъдещето на Европа, с бъдещия бюджет на Европа, с всичко това, което имаме като общо европейско законодателство, което стои в нашите ръце вече като председатели да приемем. Ние гледаме в една посока и сме призовани в името на нашите граждани. Това са 500 милиона европейци, за които ние да работим. И в това няма нищо лошо и нищо страшно. Тоест, ясно, може ли да заявите позиция по отношение на ДПС? Още повече, че знаете, че по времето на европейското председателство през февруари месец, аз не знам има ли точна дата или аз не я знам, Алианса на либералите и демократите ще направят най-големия си форум в София. Вижте, все пак държа да кажа, че позицията на ДПС по отношение на нашия коалиционен партньор не мога да я приема до край като позиция, която е приемлива за нас, защото, както виждаме, правителството ни в целостта си е проевропейско. Нещо, което самите ни коалиционни партньори заявяват. Министри
министъра на околната среда, министъра на икономиката са председатели на съвета на министрите на 28-те държави, именно в тези области, там имаме много важно законодателство, което да бъде прието. Те са добре подготвени и работят много активно в тази посока. В този момент да чуваме обвинения, че работим против интереса на българските граждани и на европейските, не е коректно. Това е политизиране, но в крайна сметка това е тяхното право. Аз не мога да коментирам и това е тяхното решение и техния избор. Още един въпрос, само че за вашите коалиционни партньори, Обединените патриоти. Разнобойте избухват от тук, от там понякога. Ту от страна на Валери Симеонов, ту от страна на Каракачанов, ту от страна на Волен Сидоров по различни теми. Волен Сидоров вчера заяви в ефира на канал 3, че може би ще гласува с особено мнение, ще въздържи или знаково, така не се изясни точно какво, по време на вота на недоверие, заради нещо, на което вие бяхте по-рано принципал, Министерството на регионалното развитие и благоустройство, което поверило на областния управител Илиан Тодоров, който пък е от Атака, язовирната стена на Бели Искър, която трябва да се ремонтира. Обхванете въпроса и от политическата му, и от технологичната му страна. Какво знаете за тази стена и какво трябва да направи пък Волен? Това ли трябва да бъде проблема между вас? Ако се опитаме да разграничим това, което казва да го декомпозираме на Волен Сидоров, първо нека да видим. Аз въпреки всичко смятам, че нямаме проблем в коалицията. Това е моята увереност от всички разговори, които имаме буквално и в последните ни дни. Смятам, че проблем в коалицията няма. Това, че има въпроси, това, че има теми, по които нашия коалиционен партньор има съображение или несъгласие, това също е нещо естествено. В крайна сметка и това и демокрацията. Ние сме различни партии. Така, да, коалиционни партньори сме. Поспомени, има ли пари за тази стена да се ремонтира или министерство ще издаде ли на областта? За да разграничим политическата част. Така че още веднъж да кажем. Проблеми не смятам, че има в коалицията и смятам, че имаме и волята, и намерението, и желанието да продължим и да си довършим, да свършим своята работа. Още повече виждаме, че този вот е просто само единствено цели така да покаже активност на едни от опозиционните партньори. Но, така че Волен как да гласува трябва? Аз не мога да му кажа как да гласува. Всеки има право да гласува по съвест, но аз вярвам, че все пак в името на това, за което заедно сме се захванали, а е това държавата да е икономически и политически стабилна и да се развива, успяваме и го правим. А това, че има дребни казуси или казуси, които издигат всеки ден, това според мен е по-скоро опит и желание да се изясни определен въпрос по един добър начин. Казуса с язовирната стена е един такъв пример, където всички искаме да намерим най-доброто решение за това как да се стопанисва тази стена, кой да бъде нейният стопанин, защото той е един много специфичен казус, който е много дълга тема, която трябва да работим. Ресорният министър би го казал. Тук става дума да се направи обследване и да се прецени кой е най-добрият начин тази язовирна стена да се ремонтира, кой трябва да е възложител, защото имаме и концесионен договор, концесионер, в чийто договор е това, но имаме и областен управител, който би следвал да я стопанисва. Да. Който не иска да ремонтира стената. Който казва, че ако я ремонтира, всъщност това е огромна инвестиция, ще трябва да си я вложи в цената на водата. И тук вече разговор с държавата. От името на държавата, областният управител ли е този, който трябва съответно да актува, да деактува и да възлага. Това е нещо, което смятам и съм убедена, че колегите от регионалното министерство, заедно с областното управо, ще изяснат. И не смятам, че това трябва да се политизира по някакъв начин. Да, все пак вие бяхте министър на регионалното развитие и благоустройството. Тая стена не от вчера и от днес се ерозира. Всички знаем, че това е поради химическия състав на водата, която се съхранява в този язовир, който е по-особен и влиза в реакция с това съоръжение. Да не влизам това, което ми се иска по-скоро е да не плашиме гражданите. Тази язовирна стена няма риск, сериозен риск от спускане, защото това, което и аз мога да потвърда, включително, че нивото на водата се поддържа до такава степен, по която да не я засягне, компрометира или да не създаде риск за гражданите. Това е най-важното. Другото са административно, технически и финансови въпроси. Убедена съм, че колегите ще бъдат решени, смятате. Добре. И другата така разделителна линия е Истанбулската конвенция,
за която Красимир Каракачанов се изрази в типичния неговия картинен стил в интервю за Радио К2. Каза, Ботев би извадил сабята или би гръмнал с револвера, ако му бяха предложили нещо като Истанбулската конвенция. И вие знаете, че патриотите в лицето на Красимир Каракачанов, ВМРО, Волен Сидоров, Атака, са категорично против конвенцията, докато аз лично не разбрах на Валери Симеонов каква е точно позицията за сега. Понеже много се говори по темата, въпреки че дебати и срещи и работни групи са провеждани, явно не е било достатъчно. Но сега пък идва добър момент, именно през тази седмица, която ни предстои, започват дебатите и в парламент. Защото за радост, именно Българското народно събрание... В университета, в аут. В университета, но и в парламента да. Ще има дебат да. По нея. Именно Българското народно събрание има право, така както е заложено в текста на тази конвенция, да я разгледа и там, където счита, че трябва да имаме резерви, или там, където счита, че има текстове, които не ни удовлетворяват в някаква степен, да я приеме с съответното уточняваща декларация, така че в техни ръце, в ръцете на Народното събрание това да се случи. Хубаво ще има и допълнителен дебат, защото не трябва да смесваме въпросите. Едното е най-важната цел на тази конвенция и това е насилието, борбата за насилието срещу жени, деца и така нататък. И това е най-изключително важна тема. Не сте много убедителни, да ви кажа. Кой не е убедителен? Еми, не е само борбата срещу насилието. Не се изясняват тия, не искам сега да влизаме в детайлите. Категорично е ясно, че основната цел на конвенцията е именно това. Насилието. Нека само да кажа на дума. Стереотипите, които се говорят много, много често. Друг е въпросът дали превода е направен по един добър начин. Може би, ако се прецизира превода, ако се допълнат проектозаконите, в които ще се види, че в България, така както е в нашата конституция, пише, че имаме жени и мъже и това са двата пола и не предвиждаме еднополови бракове, това мисля, че малко ще успокои, бих казала, градуса на напрежение, който малко се опита да се ескалира от опита му за политизиране. С една добра дефиниция, с една добра декларация и с добри закони, които се предложат, а те са почти готови, вие видяхте и министър Цачева го показа и потвърди. Надявам се, че това напрежение ще се потуши и ще дойде наред работата на юристите и най-вече на Народно събрание да приемем добро законодателство, за да спрат тези спекулации. Добре, но какво ще кажете за това, което се случи? Вие не бяхте тук в България, може би не го знаете, но в Софийския университет се създаде първа по рода си студентска организация, която ще защитава гейове и лесбийки в университета. Тя се казва Студентско общество за равенство. Вижте, този процес не пречи едното. Едните процеси не са взаимно изключващи. Това е провокирано така неяснотите около дискусията. Такива организации имаше и до момента. Такива организации има по цял свят. Това е света, в който живеем. Тук е въпросът за законодателството и за ангажиментите на държавата като така. Ама ние хетеросексуалните ли си създаваме организация да ни защитава, нали? Това е малко... Важно е да защитим така. Най-важната посока е да защитим наистина жените и децата от насилие. Стереотипа, знаете ли, ратификацията на тази конвенция? Именно стереотипа е това, че жената трябва да стои зад печката, че може да бъде бита и че няма право да седне на масата с мъжа си да се храни, или един по-достъпен стереотип. Самият факт, че вие седите тук, не доказателство, че жената не седи за печката. Точно така. Или стереотипа мъж полицай, жена учителка. Имаме и жени полицай, мъже учители. Разбирате, това са едни стереотипи в България. Ние някак си, имаме този проблем. Жената трябва да бъде майка, а не побойничка. Нали? Но пък има и мъже страдащи. Войн. Нали? Има и мъже. Но аз не искам да виждам мъже майки. Изкуствени майки. Което може би ще се случва покрай тази конвенция. Има държави, в които това е прието. В българската конституция е ясно записано. Не е предвидено да променяме българската конституция. В този момент мога да ви го гарантирам и това е видно, включително от съпътстващите документи към конвенцията. Българската конституция защитава именно това. Всичко останало, разбира се, са добре, дали ви държи отговорна за всички световни процеси? Ако може да ми кажете, това, ще се върнем, отиваме вече отиваме там. Защо във вашите формуляри за акредитация има секс? Как беше точно всъщност написано като male, female, как беше? И трето
трета регистрация. Само да кажа, че това не е нещо българско, това е стандартен формуляр, който ползва всяко председателство. Влезте в естонско, в малтийско, в словашко. Как беше назован третия пол? Във всяко следващо. Там няма трети пол назован. Нека не го изопачаваме по този начин. Имаше мейл, фимейл, жена, мъж. Друго, така и пише. Друго, такива, друго, са, да. Такива са формулярите, да. Не е нещо българско. И какво друго? Куче ли какво? Такъв кучета формуляра не е нещо, което ние е специално. Някой кредитира ли се като друго? Не, разбира се. На този етап. Разказаха ми само един вид, ще ви кажа и приключваме с темата. Ивайло Калфин, като бил външен министър, има среща с забравих кого от третия свят страна. И трябва да се попълни някакъв формуляр, на който пише о секс, нали, да се определи пола. И този, който го попълва, беше от висок ранг, мисля, че някакъв министър, той написал yes. Тоест, че той няма нищо против това. Разбирате ли разбирането на това самоопределение? Самата дума секс има няколко възможности за превод. Да, това ви казвам. Разбирате ли разбирането на самоопределението? Човек иска да прави секс. Всеки може да бъде загубен в превода. Трябва да сме внимателни да не загубим в превода и нашите гости по време на председател. Така, загубихме ли се в превода от полски на български? В речта на Донал Туск. Изключително уважение към България, към български език, култура, традиции и всичко това, което председателят Туск направи. Един уникален жест на уважение. Жест, който така за пореден път ни направи горди. Надявам се, че и като цяло политиката, която начина по който провеждаме председателството, ще продължи в този дух, защото вие видяхте, че се опитваме през председателството, чрез една, бих я нарекла, индиректна комуникационна стратегия, да покажем това, с което България е непозната, а това, с което в същия момент ние всички българите се гордеем. Гордеем се със своите азбука, гордеем се със своите млади таланти и млади умове. Децата ни, които печелят... Не, по-възрастните. Не, разбира се, децата, които печелят тези всичките олимпиади с високите технологии, с нашите откриватели, вие ще видите и третия клип, с български език, който ще се чува българската реч по време на цялото хоза. Клиповете, с които много българи в чужбина... Човекът да ги гледа, така си поема дълбоко въздух и... Богатата ни история и култура, която никой в Европа не знае, че всъщност ние сме трети след Италия и Гърция по исторически артефакти. Никой не знае, че сме държава с най-старата държава в Европа с 1300 знаете години ли, България. Знаете ли какво ни напомни Донал? Никога, ние сме единствено, която не сме си сменили никога името. Донал Туск, знаете ли какво ни напомни още? Много българите не го знаят. Ние нямаме пленени бойни знамена. Българина е с висок дух и силно достоинство. А пък сега, ако се върнем и преплетем миналото, историята с новото, имаме потенциал. Имаме и политически, и икономически потенциал и сега е момента да го покажем. И ако това беше кауза, която ни обединяваше, а не както, за съжаление, опозицията се опитва да разедини темата, бихме могли още по-добре. Въпреки, че не съм загубила надежда, напротив, имам я и вярвам, че ще покажем, че освен, че можем да бъдем двигатели на Балканите, двигател на процеса, за това Балканите да спрат да са едва ли не мръсна дума, Балканите, като се споменат, Балканите да не се гледа като на нещо... за съжаление, барутния погреб на Европа, както бяха наричани. А Балканите са нещо позитивно, един потенциал, който ще даде на Европа възможност, всъщност, да се обнови, да са с млади хора, с иновации, с технологии, нещо, в което имаме и можем на Балканите. Понеже стъпихме на Балканите, ще се върна след малко на откриването ни на председателство в България, в София, но вчера Ангела Меркел така направи едно много знаково изказване, независимо, че за момент тя е само служебен министър-председател. Самото посещение на канцлера Меркел, беше малко независимо, че тъжно. Е много знаково. То е знаково, защото тъжно това ми беше на мене. Някакси... Напротив, това е първото посещение след откриването на председателството официално, с много ясна заявка за пълна подкрепа. Да, приоритети, но... послания. Това, че България може да е именно двигател и лидер за Балканите точно, и за Европа. Точно за това исках да се спра, не на другите и послания. Тъжно ми беше някакси за нея, че не дойде уверена така, каквато са свикнали да я виждаме. Но това са... Германия има също своите политически
турбуленции, но се надявам, че днешния ден е много важен. Ще видим за Германия. Днес очакваме наистина важното решение за Германия. Стабилността на политиката и правителството в Германия ще е много знакова, има огромно значение за стабилността на цяла Европа, за България, за българското председателство в този смисъл. Защото имаме много важни решения на дневния ред, които ние по време на нашето председателство трябва точно да бъдем. Но те няма да могат да се случат, ако в Германия нямаме стабилно правителство. Мога да дам три примера. Бъдещия бюджет, темата за сигурността и релокацията на мигрантите, и темата свързана с дебата, който е като цяло промяната на икономическия съюз, валутния съюз. Това са решения, които ако нямаме стабилно правителство в Германия, няма да можем да вземем, а те са много високо в нашия дневен ред и е наистина назрял момента по тези три теми през 2018 година да бъдат съответно взети тези тежки решения. Затова днес всички се надяваме политиката и политическите различия да надделеят, по-скоро разума да надделее над това, което ги разделя, а да ги обединим до бъдещето правителство на Германия, от което зависи бъдещето на Европа и стабилността. Вчера ми се искаше да задам въпрос на пресконференцията в Бояна след тържествения обяд между делегацията на Германия Ангела Меркел и Бойко Борисов и българска делегация. Но понеже се въртим на ротационен принцип по мое предложение, не ми дойде ред да попитам, но исках да попитам това, което и вие подхванахте като тема и ако може да ми дадете отговор. Кое според вас е най-важното, което България и Германия направиха за укрепване на Европейския съюз и какво още предстои да направят заедно, за да може да се затвърди така като модел на европейски ценности на нашето общуване Германия-България? Няколко са нещата. Всъщност, едното от които е, както казах, темата за сигурността и за външните граници. Подкрепата за това да бъдем мост в стабилизиране на отношенията с Турция. И пречупено през бъдещия бюджет, като дебат за бъдещето на Европа, кохезионната политика. Защото ако си спомним преди няколко месеца, в това, което говориха лидерите на част от държавите, големите държави, по-скоро донорите, беше да спре кохезионната политика за сметка на сигурността. Сега получихме от Германия подкрепа в тези три направления. Да продължим да получаваме средства и подкрепа по линия на кохезионната политика. Нещо много важно за икономическото развитие на България и тези държави, в които все още имаме да доконваме. В сигурността и финансирането, което имаме и до момента, това, което тя много ясно каза, България охранява по един изключително начин външната ни граница и стабилизирането на отношенията с Турция, тъй като България, Турция показахме, дадохме своя пример, това да бъде като един мост между Истока и Запада, би го нарекла, за стабилизирането на Европа. И не на последно място. Имаше опити за разделение, затова в Европа едва ли не да се разделим, да има елитни клубове, малки, големи, по-скоро присъединили се изхода, изтока и запада. Това някакси, мисля, че вече го преодоляваме като тема и по-скоро вече търсиме това, което ще ни обедини. Вчера канцлера Меркел посрещна с адмирации, даде много висока оценка за готовността, за приоритетите. Да, за приоритетите и всичко, но дали специално място за намерението на премиера Борисов да продължи да бъде медиатора между Европа и Турция и да направи среща на високо равнище във Варна между Ердоган и първите ръководители на Европейския съюз. Как ще се отрази това на председателството ни? Всъщност, да, до момента по време на председателството имахме една предвидена много важна, тя продължава да е в нашия дневен ред и тя ще бъде бих казал историческа, надявам се, среща. Това е на 17 май, когато са тук в формат 28-те държави членки, плюс 6-те от Западните Балкани, да направим срещата на върха с декларация от София, с която да начертаем за следващите 10, 15 до 20 години бъдещето на Балканите и съответно на Европа. Сега в дневния ред влиза още една среща на високо ниво. Тя е в формата с европейските лидери на трите европейски институции. Срещата на върха на високо ниво, бих казал, тя не е среща на върха, защото има значение в терминологията, за Турция, ЕСА Турция, също е важен знак. И това, че получихме подкрепата, тя да се проведе в България,
Също се надявам, че ще отпуши в значителна степен отношенията Европейски съюз Турция, които не трябва да бъдат подценявани и пренебрегнати. Така че това са двете силни политически заявки, но и не само заявки от България. Тук виждаме подкрепата на лидерите в Европа. Нещо изключително важно. Финален въпрос. Какъв освен протоколния знака на възпитаните на хората, които владеят нормите, ни дадоха тримата първи, които дойдоха на откриването на председателството? Юнкер, Таяни и Туск. Самия факт, че дойдоха тримата, плюс това, че дойдоха почти всички комисари, да, един поради заболяване не можа да дойде, е много силен знак. Защото не винаги можеш се случва да дойде. Така? Можеш и случва се. Председателство има по принцип в доста по-ограничен, защото председателството обикновено се откриват с посещение на колежа на комисарите, предвождано от председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Така че това е първия силен знак. Високата оценка, която те дадоха, не беше куртоазна, защото ние говорихме по конкретни теми и политики, така както, разбира се, канцлера Меркел направи вчера. Но ние имаме още няколко знакови посещения, които също показват значимостта на този период, в който поехме председателството. Включително посещението и първата визита на премиера на Япония е знак в тази посока, защото отношенията Япония, не само България-Япония, за които са важни стратегически от гледна точка на икономическите ни инвестиции, създаване на работни места и бизнеса, тук е важно за отношенията ЕС-Япония. Утре предстои посещение на чешкия премиер. На 6 февруари очакваме едно много важно холандския премиер, която Холандия е една от държавите, с която... Той ще доведе ли съпругата си? Много, нямам представа. Имаме сериозни теми да обсъдим именно с Холандия, защото там е точката на пречупване, която се надявам да постигнем в подкрепа на България, да, и за Шенген, и за всичко това, което стои пред нас в дневния ни ред. Тази седмица, с която започваме днес, пристигат всъщност 28-те парламента, представени в така наречения формат КОСАК, който заседава. А в края на седмицата... Сега ще имат среща в парламента. Тя би трябвало да е започнала, да, в момента, но по-важното е, че края на тази седмица е много важно. В края на тази седмица е първия съвет на министрите в София. В България, освен 28-те министри на вътрешните работи, 28-те министри на правосъдието, плюс държавите, които са асоциирани към Европейския съюз, ще обсъждам именно темата за сигурността, за миграцията. Така че тази седмица ще има сериозни дебати на най-високо ниво по горещите теми от европейския дневен ред. Изключително съм ви благодарна за този разговор, който обхванахме не само европейското председателство от формалната му страна, но съдържателната, а и се върнаха към България през призмата на европредседателството. Желая ви да сте здрава, за да издържите тези 6 месеца. Живи и здрави. Благодаря ви за това участие. Разговаряхме с Лиляна Павлова, министър за българското председателство на Съвета на Европейския съюз 2018. След кратка рекламна пауза продължаваме с Красимир Каракачанов и Павел Шопов. Беновска пита.